Политическата трансформация е често срещана в България. Някои партийни деятели обаче стигат по-далеч от обикновената промяна на политическата си идеология и подменят дори и името си, след като са издирвани и съдени за крупни строителни измами в размер на милиони евро. Такъв е случаят с главният секретар и основен партиен архитект на Демократи за силна България Емил Ивов Илиев, известен в българските политически среди като Емил Ивов Мачиков. Историята стартира през далечната 2006 година. Тогава настоящият партиен ръководител Емил Мачиков, известен по това време с името Емил Ивов Илиев, се запознават с живелият дълги години в Германия Константин Мавродийски. Под предлог, че ще му помогне за изграждане на строителен бизнес, Емил Илиев сключва договор с компанията на Константин Мавродийски Кристиян 98 ЕООД и заедно създават дружеството Здравец инженеринг ЕООД. Управител е именно Илиев, както и собственик на 90% от капитала от 5000 лева. Дейността на дружеството се съсредоточава около изграждането на два строителни обекта в столичния квартал Манастирски ливади – Здравец 1 и Здравец 2. Технически директор на строежите е бащата на Емил – Иво Илиев, с което започват и проблемите за Константин Мавродийски. Казусът беше такъв, че той беше инвестирал една сериозна сума в проекти жилищно строителство в Манастирски ливади, така наречените обекти Здравец 1 и Здравец 2. И ми разказа една история, която, ако мога да я кажа с две думи, неговите партньори го бяха измамили. Измамата се стоеше в това, че той е дал едни пари, които се харчат за някакви други неща, не влизат всичките в проекта. Следва конфликт. През 2008 година Константин Мавродийски, в качеството си на управител на фирмата Кристиян 98 ЕООД и съдружник в Здравец инженеринг ЕООД, отправя последно предупреждение към Емил Илиев. Причината – грубо нарушаване на договореността за строеж на обектите и отклоняване на средства от фирмения капитал за други дейности. Според Мавродийски 420 000 лева фирмен капитал е използван от Емил Илиев и баща му за извършване на основен ремонт на техен апартамент на улица Гурко 25 в София, комплексно саниране на фасадата на 5-етажната сграда на същия адрес и ремонт на вила, намираща се в село Коняво, област Кюстендил. Преди години тук живееше човек, който се казваше Иво Илиев. Този човек, доколкото ми е известно, е напуснал. Не мога да кажа точно какви са причините за неговото напускане. Има някакви слухове. Какви са тези слухове? Човек беше организирал саниране на сградата и, доколкото съм чул, след това възникнали някакви проблеми с това саниране. Нещо повече, отново с фирмен капитал е закупен луксозен джип на лизинг, чиято стойност с лихвите надхвърля 200 000 лева. Придобиването на автомобила се случва веднага след като Мавродийски прехвърля на Илиев първите суми за строежите на Здравец 1 и Здравец 2. Според Мавродийски, техническият директор Иво Илиев е оправдал изразходването на 264 000 лева от капитала на Здравец инженеринг ООД с изплащането на задължения към опасни лица. Кои са опасните лица, на които фамилията Илиев е изплатила над 260 000 лева, не става ясно. Въпреки предупреждението, Емил Илиев, известен днес като Емил Мачиков, не променя поведението си. През август 2010 година той е изключен от дружеството, на което допреди това е бил управител. Самият Илиев не присъства на заседанието, а е представляван от баща си Иво Илиев. Може би 2011-2012 година повече не сме чували за Емил Илиев, въпреки че Здравец инженеринг, вече представляван от друг управител, беше завел дело срещу предишния си управител за част от сумите, които се претендира да са били отклонени. Гражданско дело. Емил Илиев беше осъден, взехме изпълнителен лист, образувахме изпълнително дело, търсихме го, ЧСИ-то не можа да го намери, да му връчи призовка. И така или иначе не последва изпълнение, защото този човек нямаше нищо на негово име, нямаше имущество. Изключването на Илиев, известен днес като Мачиков, от дружеството Здравец инженеринг обаче не слага край на сагата. По време на управлението си той е сключвал предварителни договори за покупка на апартаменти с трети страни. След напускането му, една от тези трети страни в лицето на компанията SK13 Finance завежда дела срещу Здравец инженеринг и иначе казано срещу вече измаменият Константин Мавродийски. Дела, които продължават и до днес.
С излизането на Илиев от фирмата, от касата на дружеството изчезва и сумата от 370 хиляди лева. Заради изчезналите суми срещу вече бившия строителен предприемач и настоящ политик е образувано и досъдебно производство. Ние нямахме достъп до счетоводството, защото то не беше в Здравец инженеринг, а беше в някаква външна фирма, счетоводна къща, която отказваше да даде счетоводната документация на новия управител под претекст, че Емил Илиев ни е плащал таксите за счетоводно обслужване. Подадохме не една, повече от една жалби в СДВР, в прокуратурата. Беше образувано досъдебно производство в СДВР. То беше спряно, тъй като Емил Илиев не можеше да бъде открит. Обвинението е, че е присвоил служебни пари на Здравец инженеринг ЕООД, което е престъпление по член 201 от Наказателният кодекс, предвиждащ лишаване от свобода до 8 години. Още през 2010 година пък има преписка за дейността му в ГДБОП. Защо Илиев не е могъл да бъде открит? Според разкази на негови съпартийци в ДСБ, в този период той не е присъствал в страната. Сред спряганите дестинации за отсъствието му са Великобритания и Балеарските острови. Така се стига до 6 юни 2013 година, когато Емил Ивов Илиев става Емил Ивов Мачиков. Проверка на телевизия Европа и сайтът Breaking BG установи, че при запазване на всички други свои лични данни, Емил Илиев променя фамилията си на Мачиков и се впуска в партийният живот. Според наши източници в ДСБ, причината за смяната на името му е именно образуваното досъдебно производство срещу него. Самоличността на Емил Ивов Илиев, който през 2013 година след образуване на досъдебно производство срещу него става Емил Ивов Мачиков, бе потвърдена и от Вероника Цветкова, бивш счетоводител на ожиленият Кристиян Мавродийски. Това лице, което сега ще ви покажа, познато ли ви е и под какво име? Ами да, познато ми е. Това е господин Емил Ивов Илиев. Какъв е бил той? Ами аз го познавам като управител на фирма Здравец инженеринг ООД. След смяната на името през 2013 година Илиев, вече Мачиков, се впуска в политиката. Още през февруари 2014 година е избран за главен секретар и основен партиен деятел на партията Демократи за силна България. Според разкази на негови съпартийци, за известен период от време Мачиков дори е живял в централата на партията на улица Кърниградска в София. Емил Мачиков е приближен както до председателят на ДСБ Атанас Атанасов, така и на предишният ръководител на ДСБ и настоящ водач на листата на партията Радан Кънев, който го е привлякал в редиците на тъмносините. Преди дни Кънев категорично отхвърли възможността в редиците на Демократична България да има извършители на престъпления. Сега можете ли да гарантирате, че няма случаи и примери на тежка корупция, на тежки престъпления в зоната на Демократична България? Мисля, че сме били внимателни до тук и да, мисля, че може да се поеме една такава гаранция. Че персонална гаранция поемате ли? Хората, които са в момента на отговорни позиции в Демократична България, нямат петна в миналото си, включително тези, които са участвали във властта. Освен близък до Радан Кънев, Мачиков придружава Атанас Атанасов на конференциите на Европейската народна партия. Емил Мачиков е и сред основните упълномощени лица на ДСБ в Централната избирателна комисия, където се представя със смененото си фамилно име. Близък е и до общинския съветник от ДСБ Марта Георгиева, както и до колегата й Иво Бошков. Според функционери и симпатизанти на партията, именно Мачиков е основният организатор на последните няколко предизборни кампании. Включително е поел тази функция и в настоящата кампания на Демократична България. В събота Мачиков придружаваше Радан Кънев и председателят на Да България Христо Иванов при регистрирането на коалицията Демократична България за европейските избори.